Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днешното видео ще представя ножът Spyderco Paramilitary 2, един абсолютно каноничен сгъваем нож, който се ползва с огромна популярност както по света, така и у нас. Но този нож не е особено така долюбван от мен, а какви са причините да не го харесвам чак толкова много, ще разберете, ако гледате видеото до края. Преди да продължа с представянето, ще направя бърз анализ на състоянието, в което ножът дойде при мен. Очевидно ножът се ползва, при това без изобщо да се жали. По него има всякакви нечистоти и прахоляци, както вътре, така и отвънка може да се види по острието, по ръкохватката. Преди да го представя в целия му блясък, ще трябва да му спретна едно малко техническо обслужване и заточване. Ножът е с фабрично заточване, което както може да се види от едната страна, ето от тази тук, абсолютно, абсолютно равномерно, докато от другата не чак толкова, тук има едно стесняване. Значи това се дължи на факта, че острието е сериозно така още при основното скосяване е залетяло на едната страна. Така че това, както може да се види, не е характерно само за евтините китайци, а и за скъпите марки като Spyderco. Самия режещ тръб има проблясци по цялата си дължина и практически не реже, което при толкова тънко сведено острие е просто недопустимо и затова ще се наложи и да го презаточа, съответно като отчитам залитането в скосяването на едната страна. Въпреки доброто ми желание да го разглобя и профилактирам из основи, се оказа, че торксовете, с които е направено Spyderco, са с някакъв много странен номер 9, какъвто нямам и съответно, за да не рискувам да ги превъртя с номер 8, се отказах от тази си идея. Затова ще минем само с класическо накисване в гореща вода с препарат, който ще разяде боклуците доколкото е възможно и след това ще премина към заточването на острието. Снимката, не знам доколко е видно, но има залитане на плоското скосяване в дясно, което при заточването беше компенсирано с промяна на ъгъла на фиксираната точилка с около 2 градуса. На тази снимка мисля, че най-ясно се вижда как на около 2 см от върха режещия ръб се стеснява, а после добива постоянната широчина. Този ефект може да бъде постигнат само при неравномерно гриндиране и в участъка с стесняването да е оставено по-дебело и също беше компенсиран при заточването, доколкото е възможно, с промяна на ъгъла, за да стане що-годе симетрично. И двата дефекта обаче могат да бъдат констатирани, обаче само и единствено при много внимателен оглед и при заточване. Като цяло не са фатални и не пречат на ползването на ножа, но адски дразнят в нож, чиято цена е около 300 лева. Paramilitary 2 пристига в картонена червено-черна кутия, в която освен ножа има и гаранционна карта, както и история на модела, който, както успях да се информирам, е втора генерация. Появила се през 2010 година, като първия модел от 2004 година и ножът минава за един от най-популярните модели на марката. И в действителност няма ножарски форум или YouTube канал, в който да не се сипят хвалепствия и суперлативи за него. И моделът на Red Sendura и Military е един от най-често споменаваните и коментирани ножове на Spyderco. Аз обаче като типичен българин, човек с много опит с ножовете, няма да сипя суперлативи, а ще се постарая да му намеря кусурите и да обясня защо за мен този нож е доста надценяван, с което вероятно ще си спечели и ненавистта на много негови притежатели. Истината е, че аз изобщо не разбирам какво му е милитарито на този нож. Това си едно типично ножче за лежерно ежедневно ползване и в никакъв случай нож, който да се ползва по-хард. Първо да разгледаме набързо характеристиките. Стоманата на острието е S30V, по данни от чуждестранните форуми, закалена на 60 единици по Rockwell. Покритието на острието е сатин. Дължината на острието 87 мм, а режещия ръб е 78 мм. Една уникална диспропорция, която не може да срещате при абсолютно никакъв друг нож. Дължината на острието да е по-голяма от дължината на режещия ръб. Дължината сгънат на този нож е 122 мм, дебелината на острието е 3,5 мм. Обща дължина на ножа е 210 мм. Дръжката е в случая камуфлажен G10, като съответно има черни, сини, оранжеви, там какви ли няма като цветове и модели, кафяви мисля, че имаше със сигурност. Така, механизмът на заключване е Compression Lock, доста интересен механизъм, ще го коментираме малко по-късно, а теглото е 111 грама. Започваме с острието, както вече споменах, от едната страна беше перфектно скосено, от другата неравномерно скосено и съответно неравномерно заточено. Доколкото съм могъл съм го коригирал и към момента ножа бръсне с лекота,
Чай да им дали останава козина, която да пообръснем. Както може да видите, просто перфектно заточено острие. При това, между другото, мога да споделя при заточване, че се заточи доста лесно и бързо. Проблемът е, че фабричното заточване е на около 32 градуса, т.е. говорим за режещия ръб, което е малко за нож, който се промотира като милитари, тактика и така нататък. С подобно тънко скосяване и стомана на висока твърдост, просто това не е нож, който е пригоден за тежко ползване, сечене, блъскане от какъвто и да е вид и контакт с твърди материали. Тоест, нищо тактическо и военно не може да правите с него, а като прибавиме и сравнително тънкия връх, този нож се позиционира спокойно в графата ножове за ежедневна употреба от хора, които обаче имат съответната култура на ползване и го ползват интелигентно. Всяко отклонение от функцията рязане, като сечене, странично напъване, дране, контакт с косми и така нататък, неминуемо ще води до сериозни повреди по острието или по режещия ръб. Ако ножът се ползва обаче разумно за ежедневни нужди, отваряне на пратки, рязане на храна, рязане на материали, които не са преклено твърди, то ще се справя чудесно и не би трябвало да има никакви проблеми. Откъде му идва проблемът на този нож? Проблемът му идва от неразбирането в много хора на качествата на стоманата S30V. Да, това е прахова стомана, която пази острота по-дълго от обикновените стомани, но това е стомана, която категорично не понася добре ударни и странични натоварвания. Ама типично по-български някой се изцепил по форумите, че стоманата е супер-дупер и всички айде юруш на маслините, дайте да си купуваме S30V. Между другото, един от първите ножове от S30V в България преди много години беше мой и при едно сравнително безобидно натоварване, което много ножове от по-обикновени стомани понасят без проблем, от него се откърти едно доста прилично парче от режещия ръб, което направо си го бъркува, така да се каже. Затова е хубаво да се четат суперлативи по форумите, но и да се пробва и да се знае къде са предимствата и недостатъците на съответната стомана. Конкретното предимство е доброто запазване на острота при рязане, а недостатъкът е това, че има ниска устойчивост на режещия ръб и на острието като цяло на по-хард ползване, особено когато е заточено на малки агли, за да реже добре. Иначе острието си има типичната дупка за отваряне, която спайдърко така и не успяват да патентоват поради забраната да се патентоват геометрични форми и отварянето става много лесно. И само с нокът острието просто излита, т.е. самата механика, която предполагаме на шайби, е просто отлично сметната и изпълнена. Може да си штракате така абсолютно цял ден, просто абсолютно удоволствие. Насечката в основата на гърба, която продължава и върху ръкохватката, позволява лесно ориентиране на острието в диагонален хват и прецизното му насочване при мушкане, като в същото време увеличава силата, която може да се приложи за максимално дълбоко проникване, което говори, че ножът си е абсолютно годен за самозащита. И аз, например, в това му ампула би го класирал в едно от първите места от ножовете, които са ми попадали. Чойлът в основата на острието, защото това е именно чойл, предполага ползването на показалеца за някакви по-финни работи, когато се изисква максимален контрол над острието. Аз, например, никога не съм ползвал тази функция за нищо, дори когато съм разнасял Military Manix Hixel по джобовете преди години. Още повече този чойл намалява значително дължината на режещия ръб и както преди малко успях да акцентирам, просто това е един от малкото ножове, в които режещия ръб е по-къс от дължината на острието. Това е нещо, което някакъв абсолютен нонсенс. Така, в конкретния случай ръкохватката, защото стигнахме и до ръкохватката, е от чирени от камуфлажен G10, като, както казах, има и други цветове, с нормална, не прекалено груба текстура. Формата е добре премислена и ергономична, позволява еднакво ползване в абсолютно всички хватове. Това няма как да не го отбележа като предимство. В нея има метални линери, които са потопени в полимера и са сериозно изрязани за намаляване на теглото. Но тук имам една основателна критика към Spider. Ръбовете не са загладени и се усеща известен дискомфорт при по-силно стискане. Това е момент, който вече се отчита и от най-последния китаец от Golden Colorado, където е централата на Spider. Още не са го зацепили. Това, че са използвани стандартен номер Torx за разглобяването, също ще го сложа към недостатъците. За мен възможността да се разглоби бързо и лесно и да се обслужи един сгъваем нож е нещо изключително важно предвид мръсотията, която се събира, което от една страна хем е нехигиенично и второ препятства нормалната работа на механизма след известно време, което пък е от съществено значение при така модерните напоследък сгъваеми ножове с лагери.
Но това всъщност не е толкова фатално при тези с шайбите. Клипсът определено ми харесва как държи нож на панталона и като форма, и като натегнато се просто без забележки. Един от най-добрите клипсове на сгъваеми ножове, които съм виждал. Има си 4 позиции, като цяло няма за какво да се заеде човек с него, освен че е малко прекалено лъскав и напоследък наистина доста ме дразнят лъскавите клипсове. Откъм сглобка и напасване също нямам забележки. В отворно положение ножът се фиксира без луфтове, просто бетон, което няма как да не оценя високо. Интересното в този нос е ще заключването, което е compression lock, както са окръстили от Spyderco, което по същество си е модифициран linear lock, но предвид особеността си е разположен в задната страна и малко по-високо. Наистина е жалко, че не мога да го разглобя и да ви го покажа как работи. По-специфично е затварянето, което може да случи по два начина. Първият е просто с показалеца, бутате механизма, тръскате и острието се затваря, предпочитан от много фенове на Spyderco. Вторият е със средния пръст, отключвате механизма и съответно бутате, малко рисков и може да си се порежете спокойно още повече през камерата, като не гледате какво правите. Така, стигнахме до оценката, която аз субективно мога да дам на този нож. Ножът си има своите предимства, леко тегло, качествена прахова стомана, удобна ръкохватка, сигурно заключване, добър клипс, но и своите недостатъци, тънко скосяване, което го ограничава от към натоварванията, които може да понесе, нестандартни торкс винтове, за което можеха сетят от Spyderco да сложат един ключ в кутията, поне това и последния китаец вече се сеща да сложи, ако ползва някакви малко по-специфични номера или там някакви по-специфични винтове. Също така незагладените ръбове на чирените, които така малко ръбят и така неприятната цена от около 300 лева за материалите, които са вложени в този нож. Ножът според мен е достатъчно добър за ежедневни нужди, със сигурност е чудесен избор и за самозащита, но съвсем не универсален сгъваем нож, например от типа на Ontario Rat 1, който скоро ще видите също представен на канала. Така, истината е, че ако някой се навие да ми го подари този нож, би го приел с абсолютна радост. Но да дам 300 лева за съвкупността от качества, които предлага, за материалите, които са вложени в него, просто ми се струва малко прекалено. Смятам, че има доста по-добри ножове с доста по-добри материали в ценовия клас 300 лева. Смятам, че има дори и в доста по-низките класове много по-пригодни за ежедневно ползване ножове от Paramilitary 2. Не искам да бъда разбиран погрешно, това е един страхотен нож. Са, добър е, няма какво да се крива душата, има много неща, които ми харесват, има си плюсове, има си минуси, но като цяло много добър нож. Но това не е нож, който е за всеки джоб и за всеки вкус. Ако имате възможност да си го купите, просто не се колебайте. Това е един страхотен нож за ежедневно ползване, за самозащита. Има си своите ограничения, съответно аз съм ги изложил какво е моето мнение за тях. Самият аз съм ползвал от Spyderco, който доста дълго време, Stretch Military и Manix XL. Единствената нож на Spyderco, който някога изобщо съм виждал и за който наистина ме е яд, че съм продал, това беше Manix XL. Това беше един изключителен нож, който изключително много ми допадаше. Даже от носталгия си купих ментето на китайците от Brother. Тук е момента да благодаря на Даниел Богданов за възможността да ви представя този нож. Той ми е изпратил още един интересен нож на Spyderco, който ще ви представя в най-скоро време. Ами това от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате от камбанката до бутона за абониране, за да можете да гледате първи новите ми видеа. Слагайте лайкове, задавайте въпроси, коментирайте и до скоро виждане!